и на финала на 5 обръчи. Ще видим дали сега ще покажат тази композиция в пълния им блясък. Много интересно съчетание. Динамично, Да, танцовално е. С нови трика ги виждаме на това състезание. С много настроение изпълняват това съчетание отборът на Израел. Красив цвят на лентите. Много силно се открояват на терена. Видяхме Елинона Шарам преди малко в агитката на Израел. Тя много силно окуражава момичетата. Дива, наистина дива. Най-чистото изпълнение на финала с 3 ленти и 2 топки. Събрали са се израелките след грешките на обръчи. Видяхме ги сега много по-концентрирани. Имаше догонвания, бориха се за неточните уреди, но се справиха. Много точно изпълняват трудностите с тяло, заложените трудности с тяло. С добра динамика изиграха съчетанието с добър рисунък на лентите. Подбора на гимнастички имаше някои спестени критерии при лавянето на размените. Ето го и фуетето, което изпълняват повечето отбори. Те въртят над 10 оборота, което им носи минимум 2 точки, тъй като всеки един от тези пируети е на стойност 0,2. По-класните отбори, както вече подчертахме, под 2 точки изпълняват минимум 10 оборота. Изпълнение на пирует фуете в алезгон, форма алезгон. Силен е, много е силен отбора на Израел. Виждаме ги доста добре поставени танцовите стъпки, двете серии много ясно се виждат. Много голям ръст има в израелската художествена гимнастика, особено и след олимпийската титла на Елинона Шарам. Може би си повярваха още повече след това. И ще се борят много сериозно
И Точно следващия сезон. Година само след За Париж. Олимпийските игри в Тел Авив на Европейското, те имаха титли. Ето ги, първа Почти оценка и 8 оценка в изпълнение. световна титла. Световна титла, втора за Израел на това първенство. Наистина бяха отбора, който изпълни най-чисто